Външният министър Николай Младенов обяви началото на дебат по нова стратегия в отношенията ни с съседните страни и вчера събра на среща техните посланници. По тази тема ще говорим с него сега. Добро утро. Здравейте. Да ви попитам първо именно за тази среща с посланниците. Как те виждат отношенията си с България? Какво чухте от тях? Срещата продължава. Тя ще завърши едва днешния ден и беше много полезна, защото ни помогна да минем страна по страна, да видим какви са основните теми, които имаме в отношенията си и да почерпим от опита на всички колективно. Може би големият извод е, че реално България няма нерешими проблеми със своите съседи, в голямата си част. Имаме, като всяка една страна, теми, по които трябва да продължим да работим и това, от което имаме нужда, е да задълбочим сътрудничеството. Може би на първо място с тези страни, които са членки на Европейския съюз, Румъния и Гърция, защото с тях имаме много общи теми в европейския дневен ред. Сега ни предстоят дебатите по кохезионната политика, по финансовата рамка за бъдещето на Европа и да идентифицираме вече по какъв начин ще продължим да работим с останалите наши съседи конструктивно и разбира се в интерес на това, което в крайна сметка България иска да направи. Да имаме не само ние да имаме добра инфраструктура, но тя да е свързана с съседите ни и да имаме все повече възможности да търгуваме, да пътуваме и да се развиваме с тях. Балканските страни имат ли конкретни очаквания към България във връзка с инфраструктурата и икономиката? Има конкретни проекти, които трябва да излязат на преден план. Например, за мен остава неразбираемо, защото до този момент толкова години се забави изграждането и на ЖП, и на добрата връзка между София и Скопие. Остават да се изградат някои отсечки в нашата част до сръбската граница, за да може да се свърже магистралата, която ще свързва всъщност Свиленград, София и оттам нататък Европа. Имаме много голям напредък в подобряването на скоростните отсечки на българската ЖП система, които са също в полза и на нашите съседи, защото те помагат на търговията. Но това, което може би е най-впечатляващо, е огромното количество българи, които пътуват в съседните страни и огромното количество туристи от съседните страни, които идват в България. Както и нарастването на търговията ни. Всъщност, търговията на България и Румъния в последните години всяка година нараства с 20%. И това е пряк ефект от разширяването на Европейския съюз и членството на двете страни. Има страшно много теми, всички са положителни. Ние нямаме от какво да се притесняваме. Напротив, България е една отворена страна, конструктивна и страна, която ще продължи да насърчава сътрудничеството тук в региона. Вашия мандат започна с една голяма балканска обиколка. От тогава до сега обаче за почти 3 години големи политически размествания настъпиха. В Сърбия имаме изцяло нова власт. Косово тази седмица се освободи от международното наблюдение на своята независимост, вече е самостоятелно. Тези политически размествания как ще се отразят на стратегията, която готвите? Ние точно за това решихме в началото на този политически сезон да се спрем, да погледнем по-внимателно и да се опитаме да формулираме по-дългосрочната визия, имайки предвид промените в региона. Защото през последните няколко години наистина се случиха съществени промени тук в региона, и от европейска гледна точка дебата за разширението на Европа насам към Западните Балкани загуби интензитет, загуби популярността, която имаше преди. И това води след себе си преки последствия в страните от нашия регион. Увеличават се хората, които са скептично настроени към Европа. Увеличават се хората, които гледат националистически или които търсят друга алтернатива. Реално друга алтернатива тези страни нямат. Единствената им алтернатива е да станат част от Европа, да изпълнят същите критерии, които ние сме изпълнили и по този начин да се намери решаване на всички двустранни въпроси, които седят все още на Балканите. Но сега е може би наистина и момента по друга причина, защото регионът с изключение на България и Турция в общи линии е в много тежко финансово състояние. Знаем за ситуацията в Гърция, в Румъния икономическото положение не е добро, доста са тежки предизвикателствата в Сърбия.
в Македония и в другите части на Балканите. Затова и ние имаме нужда да помислим малко по-сериозно по какъв начин не само ще отстояваме политическите идеи за интеграция на Балканите в Европа или ще решаваме двустранните въпроси, но помислим и по какъв начин ще помогнем всички заедно икономиката на целия регион да се изправи на краката си. Защото България не е остров. България е част от този регион и ако ние искаме да живеем стабилно, искаме да живеем спокойно, ние трябва да сме сигурни, че нашите съседи се развиват добре, развиват се дисциплинирано финансово и се развиват икономически успешно. Смятам, че има обществено очакване Македония да заема така специално място в тази стратегия. От наша страна политиците многократно казват, че миналото не трябва да се използва в настоящето за постигане на краткотрайни цели. Има ли обаче реална възможност Македония да се откаже от този подход, който наблюдаваме сега? Вижте, президентът Плевнелиев го каза най-точно. Никой няма да влезе в историята с инструментализирането й. Всяка страна може да влезе в историята, ако работи за просперитета на своите хора, защитава техните права, изгражда съответно инфраструктура и така нататък. Затова и ние категорично се противопоставим и ще се противопоставим доста остро на всеки опит да се инструментализира историята, да се идеологизира, да се използва за политически цели, защото това в крайна сметка не решава проблемите на хората. Между България и Македония има достатъчно добре развити връзки чисто на човешко ниво. Ако погледнете данните, ще видите, че и търговията върви отлично, че и хората пътуват, срещат се, почиват заедно. Те или иначе половината от тях са роднини. Така че на това ниво няма проблем. Проблемите идват, когато някой се опитва да създава така идеологически конструкции от миналото. В крайна сметка Македония е страна, която иска да бъде част от Европейския съюз и няма никакъв интерес от това да се конфронтира с съседите си. Един високобюджетен македонски филм "Трето полувреме", знаеме, създаде доста полемика и в България, и в Македония. Той излиза утре на екран, ако не се лъжа, на един международен форум. Смятате ли, че може да бъде повлиян имиджа на България от този филм по някакъв начин? Той е все пак художествено произведение. Вижте, нека да излезе този филм, но аз бих искал да кажа три неща. Първо, когато една страна иска да бъде част от Европейския съюз, тя не трябва да прави действия, които могат да я конфронтират с нейните съседи. Това не е правилно. Напротив, тя трябва да бъде конструктивна, както беше конструктивна и България. Знаете ли колко много теми в Европа има между държави и между общности, които тепърва трябва да се изясняват в историята на нашия континент? Ако ги отворим всичките, просто ще разбием Европейския съюз по-бързо, отколкото финансовата криза. Второ, България е достатъчно голяма и сериозна страна, така че надали един филм може да я срине. И на трето място, темата с въобще какво се е случило с еврейските общности в това, което днес е Македония и Северна Гърция. Тези територии е тема, която България обсъжда с Израел и с еврейските общности. Ние преди няколко дни в Тел Авив, в Иерусалим, знаете, подписахме план, в който съвместно двете правителства ще отбележим спасяването на българската еврейска общност и съответно ще отбележим и ще почетем паметта на всички, които са били избити в тези години. Но това не е тема на българо-македонските отношения и аз ще се надявам да не бъде превръщана в такава, защото, пак казвам, това може да бъде тълкувано в България като опит да се използва историята за политически цели, на което реакцията ще бъде изключително остра. Така че нека да видим какви ще са реакциите, какви ще са изказванията по тази тема в Скопие. Но искам да ви уверя, че просто този тип политика, която се наблюдава напоследък, символна политика, пак казвам, не е решила ничий проблем. Тя само е създала проблеми на Балканите. Казахте, че с тази нова стратегия ще търсите политически дебати, политически консенсус по нея. Смятате ли обаче, че той ще е възможен, особено по отношение на Македония? Смятам, че ще е труден дебата въобще, защото ние не обичаме да говорим по тези теми,
освен като общество, освен когато не сме на маса и не пием ракия. Но ми се иска да го направим. И затова вчера и с посланиците бяхме в Народното събрание, имахме среща с Комисията по външна политика. Ние имаме нужда от спокоен дебат, давайки си сметка всъщност къде се намираме и какво искаме да постигнем. Защото България за последните 20 години постигна изключително много. И ежедневието ни ние не го забелязваме, не го отчитаме. За 20 години ние се трансформирахме от страна, която няма пазарна икономика и е така част от съветския кръг на държави в демократична държава, която е част от Европейския съюз, която е част от НАТО, която е конструктивна в регион, който в същите тези 20 години почти не се разпадна в безкрайно много войни и конфликти. Така че нека да си дадем сметка къде се намираме, нека да си помислим за достоинствата, които ние имаме. Те не могат да бъдат отнети от никого. Да имаме малко повече увереност в себе си, да не се чувстваме така постоянно нападнати или обидени от някого, защото в крайна сметка ние най-добре знаем какво може това общество, каква е неговата история и оттам какво е неговото бъдеще. Затова аз искам спокоен дебат по тези теми и съм сигурен, че ако дебатът е спокоен, ще може да намерим и максимално съгласие по основните принципи на политиката на България в региона. В края на дебата съм също така и убеден, че тези принципи ще потвърдят конструктивната и положителна роля, която нашата страна винаги е играла и ще продължи да играе тук на Балканите. Казвате, че ние не забелязваме своя напредък. Съседите ни забелязват ли го и как оценяват и нашето международно поведение? Някой го забелязва, други му завиждат, както искате го погледнете. Но за мен това, което е по-важно, ние да си даваме реална самооценка на себе си и да не се притесняваме, че някой може да ни отнеме, поругае или да ни направи нещо на националното достоинство. Националното ни достоинство е това, което ние през годините сами сме си изградили. Нямаме от какво да се срамуваме в него, нямаме от какво да се страхуваме в него, дори и когато има тежки моменти, към които трябва да погледнем в миналото и да ги осмислим. Да си дадем сметка какво те означават за нас, да го направим по същия начин, както осмисляме и моментите, които ни създават източник на национална гордост. Вие искате ли в тази стратегия да има конкретно разписани неща по отношение на инфраструктурата на бизнеса, някакви цели, дати, изобщо срокове? Рано е да се каже, защото вчера всъщност ние от 3 дена работим интензивно по тези въпроси, но е рано още да се каже. Искам да видя какви са различните мнения, как би изглеждала структурата на един такъв документ, какво искат да видят в него политическите сили в парламента също. Преди да започнем да го структурираме. Лично аз съм противник на това някой да седне, да се затвори в една стая, да напише нещо и да каже: ето сега тук приемете го. Смятам, че по тези теми трябва да има дебат. Колкото, пак казвам, той да е труден, понякога болезнен, но ако дебата не покаже различните гледни точки, които съществуват в обществото, формулирането на каквато и да е стратегия ще бъде изкуствено упражнение. Ние трябва да видим всичко, което съществува като мнение, да видим по кое има максимално съгласие и за това да се съсредоточим върху него. Така че още е трудно да се каже как ще изглежда документа. Мисля, че от вчера така започнахме да си изграждаме предварителната структура. Днеска имаме среща и с президента и другата седмица и въобще в следващите седмици и месеци ще продължи много интензивно работата. Искате ли тази стратегия да включва по някакъв начин и по-широкия регион на Черно море? По някакъв начин тя неизбежно ще трябва да включи и тези страни, в които има съществени български общности. Няма как да избягаме от тази тема и не трябва. Ние имаме 2 типа общности, към които тук в региона трябва да се обърнем. Единият тип са традиционните български общности, етнически, които са, например, в Молдова, Украйна, които в Румъния също така, които са в тези страни. Но има и голямо количество българи, които са отишли в съседните страни, за да работят. Например, в момента близо 6% от населението на Кипър са български граждани. Те са много добре интегрирани там и живеят и работят много успешно. Както и има големи групи, които са възстановили или придобили българското си гражданство през последните години. Така че към тях също ще имаме послания в
тази стратегия. Това излиза от дискусиите ни до момента. Знам, че след ден в неделя пътувате за Грузия, заедно с още 3 външни министри от Европейския съюз. Да. 4. Какво европейско послание ще носите там? За какво ще говорите? Ами както преди няколко месеца вече с Полша и с Швеция и България отидохме на обиколка в Близкия изток, така сега заедно с Балтийските страни и Румъния и България отиваме в Грузия, защото в Грузия предстоят много важни парламентарни избори и посланието, което Европа иска да излъчи, е на подкрепа на процесите на демократизация на Грузия, но и на това, че ние много внимателно ще следим как ще се проведат тези избори, за да не остава съмнение, че е имало манипулации, че е имало проблеми, които могат да ги поставят под въпрос. Защото бъдещето на отношенията между Грузия и Европа е много бързо развиващо се, много динамично. Между другото, за България, от другата страна на Черно море, Грузия е ключова държава по много причини. За Грузия ние сме най-големият търговски партньор в Европа. Ние сме първата страна, с която те търгуват в Европа. Затова изпращаме също и наблюдатели на изборите. Имаме българи, които са в мисията, която е пограничната мисия на Европейския съюз там. И това посещение ще бъде наистина, мисля, че последното или предпоследното преди техните избори и трябва да излъчи ясното, категорично послание на Европа. Да, изборите трябва да бъдат демократични, ще работим с всеки, който бъде избран, но не позволявайте да има злоупотреби с изборния процес, което е много опасно във всяка една среда. Желая ви успех във вашето посещение. Това беше външният министър Николай Младенов в коментар на новата стратегия, която готви правителството по отношение на съседните страни.